Здравейте, аз съм Радина Василева, вие сте с Клуб Здраве. Знаете ли, че човешкото сърце тежи между 280 и 340 грама при мъжете, а при жените до максимум 280 грама? И въпреки скромните си размери, той извършва повече физическа работа от който да е друг мускул в тялото ни за целия живот. Така, например, количеството кръв, което изпомпва, варира от 5 до 30 литра на минута. Всеки ден сърцето генерира достатъчно енергия да движи камион в продължение на около 30 км. А за целия ни живот образуваната енергия е достатъчна за отиване до Луната и обратно. Въпреки тези невероятни способности, именно сърдечно-съдовите заболявания са тези, които водят най-често до смърт и то в световен мащаб. Според различни проучвания обаче, близо 90 на 100 от тези болести са предотвратими, стига да бъдат открити и третирани на време. Днес с помощта на кардиолога от Александровска болница, доктор Благовест Стоименов, ще поговорим за най-честите заболявания на сърцето, техните издайнически симптоми и, разбира се, за ролята на профилактиката и съвременните постижения в медицината. Докторе, много се радвам, че сте мой гост. Добре дошъл. Добре заварил. Здравейте на вашите зрители. Да започнем с това. Кои всъщност са най-често срещаните в България и във вашата практика сърдечно-съдови заболявания и с какво се характеризират? Най-често срещаните заболявания в практиката и в България генерално са артериалната хипертония, искемичната болест на сърцето, сърдечната недостатъчност и, да кажем, предсърдното мъждение. Така, и ако можем да кажем с по няколко думи с какво се характеризират и най-вече за каква симптоматика нашите зрители да си направят една проверка в главата, имат ли, нямат ли? Това е така интересен въпрос. Заболяването на първо място зависи от възрастта. Примерно при млади хора, които до сега не са имали придружаващи заболявания, както казваме в началото бе словото, за срещата заболяване ще кажем в началото бе хипертонията. Тя може да бъде както симптомна, така и безсимптомна. Симптоми на главоболие, премеждане около очите, едно общо неразположение, включително може да имаме стягане в гърдите, могат да насочат болните към това, че имат повишено кръвоналягане. Но много често хипертонията може да бъде и безсимптомна. Тихо. Да. Добре, но всъщност тези симптоми, които вие сега изброихте с изключение на болката в гръдната област, те могат да бъдат и просто от поредния тежък ден в работа. Да, но при хипертонията, например, много важно е, че главоболието е по-често отзад в тилната област. Това е по-характерното. Още повече толкова се задържи така няколко дни, е уместно да помислим, че не е просто мигрена, главоболи или тежък ден. Още повече, ако генерално имаме малко по-рисков профил, какво имам предвид? Ако сме вече на средна възраст, мъже, жени в менопауза, пушачи с фамилна обремененост за хипертония, тогава можем да помислим в тази насока. Сега вече зависи какви са и стойности на кръвното налягане. Това е най-лесното нещо, да си измерим кръвното налягане вкъщи. Има достатъчно добри апарати за кръвно, така че това може да се случи. Стойности на кръвното налягане над 140 за систолното и над 90 за диастолното вече се водят артериална хипертония в Европа. В Съединените щати са малко по-авангардни. Там преди, може би, 2 години вече кръвно налягане над 130 се води за хипертония. Така да, ама това е свързано и с един куп други фактори, свързани с тяхната здравна система и така нататък. Това сочат, по принцип, проучванията сочат, че най-оптималното кръвно налягане е 120 на 80. От там нататък, нагоре, от 130 нагоре, сърдечно-съдовия риск се повишава, така че щатските лекари си имат и те нещо предвид. Да. Разбира се. Още повече, че профил на българския пациент не е много по-различен от този на Съединените щати профил. Просто от към вредни навици, от към рискови фактори, от към хранене. Нещата не са много по-различни в момента и в България. Честно казано. Да, аз в момента наблюдавам драстично спадане на възрастта на пациенти с артериална хипертония. Все по-често ме посещават между 25 и 30 годишни, най-вече момчета, с проблеми с кръвното налягане.
Уау. Да, възрастта пада драстично. Които са с какъв профил? На консумация на повече джънк, повече алкохол, тютюнопушене, стрес в работата или? За съжаление, има и такива, които имат само стрес в работата и няма други вредности, което е странно, но е факт. Всъщност, една от темите, които по всякакъв начин се опитвам да включвам в нашите предавания е за ролята на стреса, свързана с различни състояния, заболявания и така нататък. И това, което сега вие казвате, е изключително интересно. Без никакви съпътстващи вредни навици, стресът до такава степен да действа, че да увреди на практика част от функциите на сърцето. Ами вижте, тази модерна дума бърнаут, очевидно има нещо важно в нея. Хората, които са по-млади и с тези проблеми, аз съм разговарял с тях, те наистина работят по много часове, до късно, с обръщане на режима, хигиената на съня, ден с нощ. Много често не са почивали близо година, така че съвременната ни среда очевидно оказва роля и модифицира болестите. Доктор Стоименов, а как всъщност правилно трябва да мерим кръвното си? Това, което мога да дам като съвет на пациентите, кръвното налягане да се измерва в покой след около 5-10 минути в почивка, като е хубаво да не измерваме само един път нашето кръвно налягане, а да го измерим 3 пъти и на едната и на другата ръка и да вземем средната стойност. Разбрах. И преди тази почивка от 5-10 минути без цигара, нали? Ако е възможно, изобщо без цигара. Да, добре. Благодаря. Да, добре. Тъй като се фокусирахме не малко върху хипертонията, нека да преминем и за другите най-често срещани сърдечно-съдови заболявания, с какво се характеризират? Зависи, ако говорим за една сърдечна недостатъчност, например сърдечната недостатъчност, тя вече може да се срещне при над 10% от населението над 65 годишна възраст. Тя се характеризира с лесна умора при обичайни, по-малки от обичайните или при минимални физически усилия, в зависимост от степента й. Задух. Много често може да имаме задух, докато спим в легнало положение, който да се облегчи, когато пациента седне или се изправи. Може да имаме отоци по долните крайници. Сега, за да имаме развита една сърдечна недостатъчност, в общи линии тя се обуславя от нещо. Сърдечната недостатъчност е един синдром, който е обусловен от, например, артериална хипертония, исхемична болест на сърцето, ритъмно-проводни нарушения. Тоест, контрола върху тези нозологични единици ще ни даде един по-добър контрол или една генерална превенция върху сърдечна недостатъчност като заболяване. Добре, а всъщност вие хубаво сега така подхващате темата. Кои са най-честите заболявания, които биха могли да увредят сърцето ни? Рисковите фактори за сърцето са артериалната хипертония, захарния диабет, високия холестерол, тютюнопушенето. За сърдечна недостатъчност също голяма роля оказват и клапните сърдечни заболявания, които могат да се диагностицират с една добра ехокардиография. Така че много от заболяванията, това, което беше вашия акцент в началото, са коригируеми. Тоест, един добър контрол отлага в едно продължително напред време усложненията, за които сега говорим. И съвсем логично следващия ми въпрос е: какво по същество включва добрия контрол? Предполагам, че си има гайдлайни по отношение на възрастови групи и така нататък. Бихте ли ни ги споделил? Сега, ние кардиолозите много обичаме думичката гайдлайни и е хубаво да се спомене, че кардиологията в България е на едно така добро европейско ниво и тук дружеството на кардиолозите в България прави всичко възможно ние, младите лекари, а и не само, да следваме европейските кардиологични препоръки. Сега, зависи за кой гайдлайн говорим. Има гайдлайн за сърдечна недостатъчност, има гайдлайн за висок холестерол, има гайдлайн за артериална хипертония. В общия случай. Хубаво е след една определена възраст, да кажем 40 години за мъжете,
50 години за жените, поне веднъж годишно да има една профилактика при кардиолог. В зависимост от състоянието, вече ако имаме хронични заболявания, това наблюдение може да бъде и по-начесто. И от по-рано. И от по-рано. Точно така. Но за тези неща личният лекар, лекуващ, естествено ще насочи пациентите си, нали така? Той трябва да ги насочи, но тези неща трябва в детайли да се обяснят вече от специалистите кардиолози. Разбира се. Добре, и за финал на нашия разговор, каква е вашата съвсем кратка рецепта за здраво сърце, като изключим, разбира се, спорта и здравословния начин на хранене? Щастие. Добре, много ви благодаря, докторе. Пожелавам ви щастие и здраве, благодаря. както и на зрителите на предаването ни. Благодаря ви, че отново бяхте с нас. Бъдете и следващия път и бъдете здрави и щастливи.